أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за един служител на джамата, господин Чодри Химидулла Сахиб, искам да разказвам за него, който почина преди няколко дни. Той беше вакил Ала, Tehreek Jadid, Пакистан. Садър Маджлис Tehreek Jadid, Анджуман Ахмадия беше и офисър годишно събрание от дълго време беше. От втория халиф той работеше дълго време. 7 февруари в Tahir Heart Institute той почина. Беше 87 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Господин Чойсай баща му Бабу Мохаммад Бакш и майка беше Айша биби от Бехера. Те бяха господин Чодри 1934 година се ражда в Кадиян. Беше роден в Кадиян. Преди той да се роди 5 години той прие Ахмадия джамат. Той разказва как той прие Ахмадия джамат. Каза, че аз кълня се в името на Бога и пиша съня си. Разказва, че Бангла Бакуала в Саргода има едно място. Той работеше в институт за реките и през нощта 2 часа гледах в съня, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и седи или той беше там през нощта. Каза, че в съня гледах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и седи на едно място и оставайки своите ръце на краката си и хвали на Бога. И лицето му е към изток. Каза, че на този стол, където седиш, това не е правилният стол. Аз стоех, гледах, че на една кръка на моя стол е неправилна. Аз благодарих. Казах, че вие пазахте живота ми. Ако щях да падна напред или назад, може би щях да умирам. След малко пророк саллаллаху алейхи ва саллям има една другия стол, и който е много хубав стол. Каза, седи на този стол. Това е стол на Ахмадият. Че Ахмадият е истинския ислам. И след това се събудих.
То е събитие как баща му прие Ахмади Джамат. Чауди Сахиб в началното училище завърши в Кадиян, когато 1946 година Муслим Мауд разилата анху каза на джамата да децата си по пътя на Бога да правят вакф, казвайки да, майка му докара на него пари Муслим Мауд разилата анху и каза на Хазур, че това е моето дете. Аз давам това дете по пътя на Бога. Живота му давам по пътя на Бога. И след това Муслим Мауд разилата дал няколко, че той да учи в училището. 1949 година той завърши основното училище. И след това в Рава вакалте диван дойде. След да изпита втория халиф разилата анху самия взе интервю от него. Беше интервю в Джамат Ахмадия. Втория халиф беше в този събор. Извика на него 3-4 момчета, които бяха по това време. Чодри Мидулла, Муслиудин Сахиб, Самиулла Сахиб. Втория халиф взе интервю и Хазрат Халифат Масих Сани каза той да учи повече. И след това той училище и завърши университет в BSc. Той завърши BSc, както втори халиф каза, и беше на второ място в района си от Панджаб Юниверсити Лахор. Завърши First Division MA в математика. В 1955 година в Талимул Ислам коледж стана учител, професор и стана председател за отдел математика. И той се жени дъщеря на Абдул Джабар Сахиб. В 1974 година той работи в ТА коледж Рава. След това, когато коледж отиде в ръцете на държава, третия халиф каза, той изостави коледжа, защото беше дал вакф зиндagi. Коледж беше в ръцете на държавата. Нямаше, че той да учи в държавното училище. И на някой втория халиф каза да продължават там в коледжа да учат, там има нужда. И на някой каза, че да служат на джамата. Когато той свърши работа от ТА коледж, третия халиф прави на него назр зяфат. 1982 година четвъртия халиф Рахимулlah прави на него вакили аля Техрик Джадид. След малко той additional Majlis Tehrik Jadid също беше. 1989 година Джубли година беше. Садър Majlis Tehrik Jadid стана той. До смъртта си той служеше като на тези отдели. И 1986 година additional Назриала и за Синд той наблюдаваше събитията. Третия халиф Рахимулlah Таала той също стана Амир Муками в Рава. Маджлис Худамул Ахмадия Муками Рава, Маджлис Худамул Ахмадия Марказия. С различните постове той работеше и след това 1969 до 1973 година Садър Маджлис Худамул Ахмадия Марказия той стана. В целия свят само под организация Худамул Ахмадия беше само един председател, а не в различните държави, както сега. 1969 година, когато третия халиф
прави на него Садър Маджлис Худамунд Ахмади Марказия. Тогава Хазур каза, тези неща са много важни неща. Това е дълга тема. Аз ще чета от речта на третия халиф. Това е много важно, защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещани Масих алейхиссалам, за неговото потомство и за духовното потомство, за онези, които работят за джамата, те са такива напътствия, които те трябва да помнят винаги и да подчиняват и да мислят дали изпълняваме тези неща или не. Третия халиф каза, че Садър да се молим, който стана сега председател, и онзи, който свърши своята работа и работи за този младеж, трябва да се молим. Нека Бог да приеме неговата работа и за идващията, че с помощта на Бога той да работи повече от първия. Каза, че ние не може да спираме на едно място. Всеки човек, който има задължения, те трябва да напредват от другите. В джамаат разширява, работата на джамаат разширява и задълженията на джамаата разширява. Затова аз казах, онези, който сега стана председател, той кръвта на обещания Масих алейхиссалам от неговото потомство. Може би пред него Мирза Тахир Масаб, той беше председател. Той беше роднина на обещания Масих. Каза, че той не е от роднина, но като духовното отношение всеки човек с опита си, с молитвите си, с смирението си, той става духовно дете. На обещания Масих алейхиссалам той става духовно дете и той трябва да стане истинския син, духовния син. И много хора има, които напредват от истинските деца, те само са духовните деца. Въпреки те са духовни деца, роднината само едно светско отношение с религията, то не означава нищо. Истинското отношение с обещания Масих алейхиссалам е духовно отношение, които са роднини на обещания Масих алейхиссалам. Те трябва да помнят тези неща, че обещания Масих алейхиссалам и с децата си е духовното отношение. Затова каза, че пророците не дават нищо след себе си, дават на него и не вземат от прадедовците си нещо. Но докато са благослови свързани с духовността, това е истината и това е знание, истинско знание. Това е истинското означение. Означава как човек става духовно дете на пророка, на когото Бог е изпратил. И всеки човек със смирението си получава благословите на Бога. Той духовното потомство е истинското потомство на пророка, на обещания Масих алейхиссалам, който неговото истинското потомство е духовно потомство. Затова той за роднината си каза, Бог прие моята молитва и ги прави духовни щастества. Ако беше някаква хубавост в че те са роднините ми, нямаше нужда аз да се моля за тях и нямаше те да имат напредва духовността. Истинското това е, че духовното нещо да напредваме. Онези хора, които мислят, ние сме роднина, това е много хубаво. Има и в исляма такива хора, които те станаха врагове
на роднина на пророка Сърсърм, че това беше потомство на пророка Сърсърм. Това не е правилно. Или да даваме уважение. Ако така уважава, това не е правилно. Двете неща са свързани тук, които са врагове само това, че това е потомство на пророка. Те грешат. Ако дават уважение, то те също грешат. Тук няма разум, няма духовността. Истинското отношение с духовността. Ако роднините имат духовността, те имат да ятват по пътя на Бога и имат смирение, и тогава Бог благослови на тях и ще се радва от тях. Ако роднините имат духовността и това отношение имат, те получаваха духовността на пророка, тогава Бог ще награждава и ще даде близостта си. И онзи, който е от роднина, и той не, той духовността има, че той няма отношение, той не е роднина на обещания Месия, той не може да получава великото място в духовността, то е неправилно. Защото той е истинския сън в духовността на пророка, затова той получава това уважение при Бога. И след това каза, че истинския път е правия път. Онзи човек, който служи пред Бога и има уважение в очите на Бога, той е успешен човек. Той получава възможността да работи за религията на Бога. Бог приеме неговата работа. Дали той е от потомството на пророка или не. Онези хора, които казват, че те са роднини, те са велики, това не е правилно. Онези хора, които мислят, че те са роднини, за това са хубави, те получават уважение, това не е правилно. И така не получаваме уважение чрез потомство. Онзи човек, който мисли, че не съм роднина, то не може да получавам уважение, това пак не е правилно. Онзи човек, който мисли, че съм роднина, се стана велик, това не е правилно. И духовността се свърза с страха на Бога, с обичта на Бога. По пътя на Бога ятвавайки и имайки смърт и мислейки, че съм нищожен и изисквайки чист живот от Бога. Това е истинското отношение. Освен това няма никакво отношение. Каза, че с благословите на Бога в 3 години, кога молим, има много развитие. Но за великите планини няма едно планина за Худамулемдия, че тук пристигнахме най-високото място. Сега свърши нашата работа. Това така се качваме на планина, че няма да се завършва никога. Тази планина, където е Бог и човек, и между Бога е много велико разстояние има. Затова ние трябва да опитваме и в това е нашия живот и смърт, че да не сядаме на някъде място и спирайки на някъде място, че получихме каквото искахме. Не. За нас има несъвършени развити. Ако ще опитваме и наистина Бог ще сложи обичта си в нашите сърца, тогава Той ще благослови на нас. И сега Той благослови на нас. Защото човек
така получава повече обеща на Бога и така той отдалечава от обществото си. Тези съвети, които той прави на Чой Сахиб, днес заради Чой Сахиб ние четохме тези думи и всеки човек, който да работи за и всеки човек, който родини на обещания Масия алейхи салату ва салам, трябва да ги мисли и да се моли, че Бог да увеличава мястото на Чой Сахиб в рая, че заради него и много скъпи думи ние слушахме и сега ще стане част от нашия живот. Третия халиф годишно събрание 1970 на Худам Лемди каза на едно добро дете, което не е роднина на обещания Масия алейхи салам, но на духовно отношение много силно. Той стана председател. Бог дал възможността, че той работи и да бъркат в неговите опити и прие нашите молитви. Когато той свърши работа за Худам Ахмадия, свършвайки времето си в този събор, когато представиха спаснама, казаха, каквото писаха за него, то беше истина, че днес това събрание заради Чой Сахиб 4 години Чоди Амидулла за председател в история на Худам Ахмадия стане много скъпо сено време. Худам Ахмадия в работата си на халифа Идулла Талабин Сазиз в третия халиф във всеки отдел има развитие. Чоди Амидулла Сахиб с самирение и с преданността постоянно в младежите на Джамат Ахмадия сложил обеща и подчинението на хилафът, който тези неща ще ги напътстват в бъдещето. Той Сайидна Тамимул Муминин, третия халиф Айдулла Тала, както желал. В Худам Ахмадия имаше много развитие в всичките отдели, когато той беше председател и на думите на обещания на втория халиф публикуваха неговите думи като една книга. Атфалул Ахмадия публикува една книга и в работата за финансовата работа стана по-силна. Той много силно беше свързан с тази работа, че подчиняваше всичките заповеди на халифа и от сърцето той подчиняваше и той питваше, че да подчинява на всяка дума на халифа, преди да стане председател. Той в Маркази Маджлис Амла работеше в различните отдели. В началното събрание третия халиф участвал. Той също произнесе реч, няколко думи от този реч. Третия халиф каза, който сега свърши работа, за молим, че нека Бог да благослови на него, и който е сега новия председател, нека Бог да даде възможността той да слуши с истинския начин. Маджлис Худам Ахмадия, имайки различното време, сега пристига това време сега, където света гледа. И началото беше като едно малко нещо и сега е като едно здраво дърво. И всеки председател работи някой с много добър начин и някой в други, някой прекара своето време, но свърши две неща. Всеки председател първо тези традиции пази тези традиции. Друго, че нуждите, които имаха, и да опитва с тези нужди. Има нови неща идват.
той опитвал да има тези неща. Един жив същество свърши тези две неща. Маджлис Худам Ахмадия се продължава до края на света. Това организация има отношение с този обещания Махди на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, за когото Бог е дал блага вест, че до края на света ще има тези задължения на този джамат, неговия джамат. И на всичките неща уммата Мухаммадия и на исляма ще има отношение до края на света. И живота на джамата ще продължи до края на света. За тези организации ще продължава до края на света. И във всяко време, когато основната организация, джамати или подорганизации, когато преминават и трябва да пазват първата храсута и да увеличават тази храсута, то е задължение на онези хора, които стават председатели. Това каза, че ние не можем да спираме на едно място, защото спиране е като една смърт. Това е основно нещо за живота. Затова на нашите всяка организация и всичките хора и за системата, в системата на джамата, всеки длъжен човек трябва да помни, че ние не можем да спираме на едно място, защото спиране е като една смърт. Това е една основа за живота. Всеки новия председател има повече задължения от миналия, защото миналия председател преди 2 години пази положението да продължава своята работа. Първият председател, който свърши своята работа, трябва да увеличава новия председател повече работа. Нови съвети от централа, от халифа дава новите съвети, новите задължения и имат за новите положения. Трябва да пазим старите традиции и за новите нужди и за новите проблеми да ги решаваме с новите опити, с новите сили. Трябва да продължаваме нашата работа. След това каза, че на Бог, на нашия син и брат Хамидулла, както той свърши своята работа, нека Бог да благослови на него, да даде възможност на него, че повече задължения, които той има, ще има, които той ще има, от другите отдели ще има, до края на живота си да ги изпълнява с най-добрия начин. 1970 Чоди Сахиб, както четвъртия халиф каза, както беше в сел, че за халифът Масих Раби Рахимахуллах, когато той преселва в Лондон, той беше тук до 1 година, който централната система да основава и да усилва. Той много работи. 1982 година до 1989 година като председател Маджлис Ансаруллах той работи. Това не беше време за нямаше условия колко време трябва да продължава работата си. 17 години той продължи на този пост. След това, когато беше председател на Ансаруллах, втория халиф Сабилур Рашад, първата книга той публикува в гест хаус, разрешава мястото по голяма сграда построй. Джамат Ахмадия Сасара Джобли Мансуба Банди комисия беше 1989 година. Като председател той работи. Първо това сектори Сасала Ахмадия Мансуба Банди комити той беше 1905 година. Централния комитет Хилафат Ахмадия Сасала Джобли 2008 година
като председател той работил. Той стана президент 2005 година. Хилафат Ахмадия Сасала Джубли комисия. Хилафат Ахмадия Централна комисия за Сасала Джубли. И беше тази работа. До того сега той беше председател. Има нещата, които публикуват. Април 2003 година. Четвъртия халиф, когато почина, в интихаби хилафът той беше председател. Избиране на халифа. Той също отиде в различни държави. 1973 година Сайед Дауд Масай почина, третия халиф. Го прави като офицер годишно събрание. До смъртта си той беше офицер годишно събрание. След 83 година няма годишно събрание в Пакистан, но системата беше работеше. Той не изостави системата. Той правеше апдейт, че когато Бог ще даде възможността, ще стане годишно събрание. Как ще служаме на повече хора? Това беше, той имаше тези атрибути за системата, за работене. Преди това, преди да стане офицер Джалса Салана, различните неща, той работеше в системата на годишно събрание. Джалса Салана 1991 година стана годишно събрание. Четвъртия халиф отиде там. Той стана офицер Джалса Салана. И след това, хвалейки на него, каза, че от Пакистан Чаудри Мидулла Сахиб, Мия Гулам Ахмад Сахиб, дълго време те трудиха и разбираха проблемите в Кадиян. И както аз им казах, с много добър начин свършиха своята работа. Иначе Кадиян, Ахмади са толкова малко, те нямаха възможността, че да работят, да служат толкова повече гости. 1977 година той беше Назир Зиафат. От 77 до 87 година, като Назир Зиафат служеше. Той остави жена Разия Ханам, един син и две дъщери има. Син живее в Рашидулла Сахиб в Канада. Една дъщеря тук в Лондон. И жена на Захир Ят и друга дъщеря Развана Хамид. И Зет Булкана Камал Юсуф Сахиб в Свиден. Неговата жена каза, 1960 година ние правим сватба, аз гледах, че той имаше малко пари. Най-първо даваше данъка закат и посветваше на мен. Най-първо дай данъка закат, след това да харчиш. И каза да аз да правя васият завещание. Той имаше 80 рупии само в това време заплата. Въпреки това беше много малка заплата. 80 рупии. Аз много се притесних, че в тези пари, давайки данък закат, как ние ще харчим. Но с благословите на данък закат ние имахме много благословите на Бога и прекарахме нашия живот с много добър начин. Той беше в коледж. Беше повече. Другите работници по-малко имаха по това време мисионерите. След това пише, той спазваше тахаджуд, 5 молитви в офиса или в джамия се молеше. Когато беше болен в къщите се молеше. До края на живота си на време се молеше молитвите. Аз също се молих тахаджуд намаз заради него. Всички неща учих от него. Каза, с мен той беше много добър мъж. В къщата докарваха когато нещата. Първо даваше на мен и след това даваше на децата. От работа идваше късно, се връщаше късно от офиса си. Каза, че не притесняваше на мен.
и отваряше вратата и влизаше вътре в къщата. Късно, когато идваше, не се събуждаше на мен. Тя каза, ако имаше храна, колкото имаше, той ядеше. И там оставих в тенджер храна за него. И също и хляб. И така заспах. И той идваше. И самия приготвяше храна и ядеше. Никога не казваше нищо за ядене, нито за носене. И тези дрехи, които докарах, той се носеше. И никога не се оплакваше. Това е основно нещо в къщата, да има мир. Ако така се починяваме, 80 къщи, проблемите няма да имат. И мъченици, далечните хора, работници и техните деца, и отиваше в техните джанази. И до погребението там беше, оставаше там. И нямаше, не се ядосваше с никой. Беше много добър мъж, много добър баща и много добър роднина. Винаги имаше мир и казваше ализату лилляхи джамия. Уважението принадлежи само на Бога. С братия, сестри и роднините много ги помагаше. Отиваше в къщата на сестра си. Той също служи на родителите си. Каза, че аз бях в болница. Нямаше място къде да спият. Лежеше до мен, до леглото и не се оплакваше. Беше много добър мъж. Тя каза. Когато стана болник в Тахрат, беше с мен винаги и помагаше на мен. Неговата дъщеря каза, че не беше ядосен с нас никога. Той не беше само баща, той беше нашия приятел. Ние говорихме с него без да срамуваме. Когато бяхме малки, се молеше таджуд намаз в моята стая. Аз спомня неговата молитва, която много пъти той естествеше. О, моя Бог, пази на мен от проблемите. Разказваше за жизните събития на нас, на децата и на другите деца. Той беше много скъпо нещо за нас. След това неговата друга дъщеря каза, че след закуска той отиваше в офиса и късно след обед идваше. И след това пак отиваше и късно вечерта се връщаше дома. Когато бяхме децата, за математика, след фаджр молитвата имаше 1 час да учи на нас. Един път в джалса страна третия халиф каза за него. Той седеше и имаше храна на работници с третия халиф. Третия халиф каза, че вие да ядете моя там чинията и оставиха там. Каза на човек, че яще с мен в тази чиния. Той наистина беше истинския човек за ядене и пиене. Той само работи за джамата. Не остави своето време за другите неща. Неговата дъщеря каза, когато бях дете, той учи на мен, че високото ръце е по-добро от ниското ръце. Преди аз взех нещо. Каза, че не е така. Да вземеш от горе. Така трябва да вземем. Дали са пари или нещо друго. Така той уважаваше. От материалните неща той не обичаше. Каза, не гледах тези атрибути от другите хора. Хората, когато подаряваха на него, той не се радваше. Той се радваше само заради работа за джамата. И телефон той заставаше до неговото легло. И 24 часа той говореше с хората.
голямата дъщеря каза, на децата си той наблюдаваше, много помагаше на децата си и беше много добър баща. Не каза, че това да вършите. Той върши винаги своята работа, своите ръце. С береките на вакф и с халифите той разказваше своите сручки. С много добър начин говореше. Неговите думи действаха на нашите сърца. Неговият син така каза. Винаги той даваше, посветваше за две неща: молитвите и хутбе на халифа. Никога да не изоставяте. И халифа за неговите думи каза да ги подчиняваме. След това казваше на мен в Канада така да проповядваш. Ако иска да проповядваш, че да мисля, че този човек уважава на нас и обича на нас. Джамилур Рахман Рафик Сахиб пише Вакил Тасниф в Трикедид. С Чой Сахиб имах силна връзка. Баща му Мохаммад Бакш беше много религиозен човек. Тези атрибути бяха също в Чодри Сахиб. Баща му Мохаммад Бакш Чодри Фазл Ахмед Сахиб проповядваше на него преди 67 години. Чодри Фазл Ахмед Сахиб при Ахмадия джамаат заради баща му и след това отношение стана по-силно. Отношение Чодри Фазл Ахмед Сахиб стана свекър на мен и това отношение той изпълнява с много добър начин. И това отношение той продължава с много добър начин. Каза, че той беше мой учител и в математикс той завърши МА. Той учи на мен. Учи се с много добър начин и ние това действаше на нашите сърце. И много беше строго в законите, но беше много добър и помагаше на работниците скрито. Много трудолюбив беше и учеше история и география много и съветваше на другите да учат с благословите на Бога. Парите на джамата с много добър начин харчеше и казваше, че когато пишеше, използвате половин страница и дълбоко гледаше нещата, гледаше свързаните нещата и така решаваше. С благословението на Бога, този атрибут беше при него много хубаво. Вакил от Диван Лейк Насер каза, че Чой Сахиб каза на мен, че третия халиф, когато стана Садър Худам Лемдия, Чой Сахиб беше муавин на Ижтима. Третия халиф каза на него, че отивай в лангърхана. И лангър беше в Ижтима също. Гледай как приготвят храната. Чой Сахиб каза, че аз отидох Хазрат Сахиб и вика обратно на мен, че инчарж на лангър. Той е много строг. Няма да ти позволява да влизаш вътре, че ти нямаш authority. Той е стар от теб. Сахиб бедж на Садър председател Худам Лемди дал на него, че този бедж сложи на мен. Сега имаш authority и че Садър Худам Лемди изпрати на теб с този бедж, отивай там и вземе и репорт от там. Когато аз на всичките назрин мокала казах, 2-3 пъти казах, че отивате в джаматите да се срещнете с хората и казвате поздрав от мен. Асаламу алейкум. Чой Сахиб отиде 2 пъти, каза, някой пише, че 2 пъти отидох с него в Саргода, регион беше при него. И той отиде във всичките къщи, всяка къща той отиде.
човек, когато не беше в къщата, че той на друго място отиде, той отиваше там и се среща с него. Имаха такива места, където кола не отиваше. Той много пъти, много километри пеша отиде там и каза поздрав на тях. И той беше навик при него. Починяваше съвършено, че това съобщение, което дадох, много пъти четеше. Това беше на мен, да казвам на хората, ако ще греша, кажи на мен, съпомни на мен. Толкова дълбоко той беше партикулер, съвършен. И казваше, че в офиса то беше постоянно съвет, че за малка работа или голяма, ако има грешка, и кажете на халифа веднага и наистина пишете на него, така той се моли и ще поправи тези грешки. Беше скромен, когато пътуваше, че няма да има протокол за него. Когато имаше храна, където той беше, ядеше понякога в колата, ядеше понякога седейки на земята, ядеше понякога пътувайки. Джамати казаха, че да произнасяте реч, той отказваше. Казваше, този заповед, който имам, само това ще изпълнявам. Муслим Мауд каза за хората Кадиян Равва, че в джамиите си да се молите до крайно време. Той така изпълнява своята работа. И всяка една молитва се молеше в джамията Мубарак или в другата джамия. През нощта идваше в офиса. Понякога така стана, че вечерта дойде в офиса и нямаше работа в офиса. Той отваряше офиса. Нямаше в офиса никой да отвори. Той сами отваряше врата на офиса и работеше. Този навик той имаше от коледжа. В коледжа има едно събитие. Той в стаф рум. През вечерта той работеше и помощник дойде и дал една кутия, в която имаше храна. Там имаше бриани или плов, оризи. Каза, че това принципал Сахиб изпрати за мен. Третия халиф Мирза Наср Ахмед Сахиб беше принципал. Той не знаеше, че той ще бъде там. Четвъртия халиф каза после него, аз знаех, че той ще бъде там. Затова каза на работника, че там, който ще седи, дай на него. Когато някой отише в неговата къща, той служеше на гостите си, на работниците си, лейка бесай пише. За малки неща много добро работеше. Драфт, когато пишеше или писмо, без четейки не подписваше. Това е много важно нещо за офицерите, да не подпишат без четейки. На време свършваше своята време. Този навик толкова силен беше, че той се яздеше на времето и искаше да използва времето както той искаше. Въпреки това, че спазваше времето, но много уважаваше на халифа. В джамията, когато отиваше, седеше и хвалеше на Бога, не гледаше на часовника, както другите хора гледат на часовника, че защо не започва молитвата, сега е време за молитвата, но той седеше, когато имам идваше, той се молеше. На мисионерите той посветваше, така посветваше, че книгите на обещания Масия алейхи салату ва салам да четете и да починявате тези учения. И така ние ще правим в съвета едно нещо в света. Самиулла Сял Сахиб каза, ние свършихме основно училище и отидохме при втория халиф и помолихме за вакф. И Хазур прие нашия вакф
нашия живот за религията. 71 година, ние работихме заедно. Той беше един велик човек, много силен, служеше на хората и на халифа. Той обичаше от сърцето си. Това беше негов атрибут. На новите мисионери той съсветваше за най-добрия начин и възпитаваше ги. Това аз се изпратих няколко мисионери при него. Той ги възпитавал с много добър начин. Азим Кураши Сайф каза, в системата за финансовата работа имаше много силна ръка. Винаги гледаше тези неща. И за сените апдейт винаги имаше при него. Ако някой билидваше, ако 10 рупии имаха повече, той питаше, че там има 100 рупии, вие защо харчахте 110 рупии? Амир Кесрани, Мир Мохаммад Кесрани, роти плант инженер, той каза, Чоди Сахиб много съвет вземаше. Преди да решава, той говореше с офицера на отдела и преди да вземе нова стъпка, дълбоко гледаше нещата и вземайки съвети от другите хора, тогава той решаваше. Джуматул Мубарак, когато офиса затворени, той правеше трайл за роти плант и в офиса той отиваше в отпуска и така казваше на работниците си, че от третия халиф това учихме, че когато имаме проблеми в своя живот, повече време да дадем на джамата, така Бог ще решава нашите проблеми. По пътя той се среща с хората с много уважение и говореше с всичките хора с много добър начин. Преди смъртта в един митинг, че за една саграда инженер Сайф каза, другите инженери, той беше ядосен от нас. Същия ден след отпуска той се обади на мен и каза, че днес говорих строго с вас, затова прощавайте на мен. И така той пита за мен. Хафиз Музафар Меса пише, че на моята моба четвъртия халиф да прави ресърсел. Отидох при Чоди Сахиб. Тогава 2 места в джамия и беше този офис направен в джамия. Каза, че в бъдещето вие ще вършите великите работи. Винаги да гледате нуждите на джамата, но пазете парите на джамата и големите маси и столове да не купувате. Маджата Иса Вакил от Табшир, Лондон пише, винаги той прекарваше времето си за служение на религията. Тези свети, които идваха от халифа, пристигнаха при него. Веднага той започва да ги починева. През нощта той получава съобщение и започваше работата си веднага. Чойса отиваше в офиса си и свършвайки работа се връща в дома си. Неговото ставане, седене, вървене, говорене беше под заповедите на халифа. Онези хора, които мислят законите повече от това, от думите на халифа, им казваше, каквото халифа казва, каквото той казва, трябва да починявате, това са вашите закони. И там в законите също това беше, и това пише също. Мумбаше Яса пише, принципал Джамия Рава, той беше енциклопедия за традициите на джамата. Това, който чувствам това, че той знаеше за всичките неща за работата си. Каза, аз казах на моите приятели, че ако правите митинг на Чоди Сахиб за джамия, той ще ни каже,
че ние имаме толкова стълби в джамия, толкова дървета и тук има това дърво, тук има това дърво. Дълбоко той знае се нещата. За митинг, за всичките неща, за малките неща той знаеше. И казваше посветваше на работниците си така. Това пише в историята на Рава. Той знаеше всичките неща. Преди няколко месеца отидох при Чоди Сахиб. Аз казах, че в Рава старите хора имат разногласия. Вие да ги поправите. Той много неща каза на мен. И каза, че този човек може да казва, но те са стари сега. Те изпрати на мен тези нещата. Колкото аз помня, аз отивам с теб и ще ги поправя. Той беше толкова скромен, че той приготвяше чай и даваше на мен. На друго място в Кадиян, когато отидохме на годишно събрание, той беше Мафуз Рамад Сайб, наиб Нигран Лагърхана. Ние говорихме, че Сайб отиде оттам. След това Мафуз Сайб каза, той каза с отсъствието си, Чоди Сайб е много скромен. Преди малко той дойде при мен, че каза Мафуз, имаш ли храна? И приготвих храна. Аз и дойдох от едно събрание. След 15 минути ще отивам в друго събрание. И нямаше храна. Аз казах, че от фризера ще докарвам храна и ще затопля за вас. Аз приготвих храна. И аз приготвих храна. Когато се върнах, гледах, че времето мина много. Чоди Сахиб че пазеше времето. Той пазеше времето си. Гледах, че ако сега ще яде, ще закъснява. Преди това гледах, че на масата имаха няколко хляб и там имаше манджа. Той беше ял и отиде на време за събранието, но не беше ядосен, че ти защо не докара храна на време. То взе хляб от масата и малко манджа и така той ял бързо и отиде на работата си, да свърши работата си. Чоди Сахиб, господин, четеше книгите на обещания Масия алейхи салату ва салам. Постоянно той четеше тези книги. Не само четеше, ако казваме за като математика, той четеше тези книги. То е правилно. За едно нещо той гледаше дълбоко. Тези въпроси, които идваха, той решаваше сами себе си. И така посветваше на другите, когато четете книга. Всяко изречение четеше, където има въпрос, решавайте този въпрос сами. Мубарак Садики са пише, един път, когато той дойде в Лондон, аз позволих на него тия колеж да правите един митинг. Каза, че отидох на Чоди Сахиб, че така Хазур каза. И той дойде. Там му казах, че Бог ви е дал възможността дълго време служихте на джамата и имате много великите места. Да кажете как имате това успех, той каза. Само едно нещо има това, че да не мислите, че ние имаме знание и затворяйки очите си да подчинявате на халифа. Такава подчинение, че вашето сърце да казва, че аз съвършено подчиних на халифа. Мизадж Вашай пише, че третия халиф каза, един път третия халиф каза, на Чой Сайб, преди партишен в Джалса, един седмица имахме работата. Един път само за рефрешмент като чай дадоха. Един работник, вземайки и се радвайки този чай
отиде където той спиеше. В работниците имаха чай само един път в седмица, където той беше докарал чай. И там беше един гост и той мисли, че този чай е за него. Когато той влиза, този работник вътре, гост мисли, че този чай е за мен. Този гост пита, дали си докарал за мен този чай? Не казвайки нищо, той веднага дал този чай на него, на госта. Той сам каза, третия халиф, разказвайки това казваше за жертва на този работник. Как работници, давайки ятва, служат на гостите. Той сам каза, че беше това време, когато в една седмица имаше този рефрешмент само един път чай. И хората ятваха, но сега е времето, че Бог дал пари на джамата, толкова, че във всяко малко събрание има чай. Трябва да мислим за тези благословения на Бога и да харчим парите на джамата с много добър начин. Има много неща други за него. Няколко избрах. Хутбата ще продължи дълго. Тук ще свършим. Тези неща, които разказах, тези атрибути за него, те са истина. Много неща хората писаха. Толкова голям бяха, аз не взех всичките и не можа да чета всичките. Не обикновени атрибути имаха при него. Беше Божен човек и много трудолюбив. С него работих дълго. Много смирен човек беше, когато станах Назриала. Тогава Емир Малик той отнася се много добър начин с мен, подчиняваше на мен. И когато стана халиф, пак той стана, имаше силна връзка с мен, като един Ахмади, като един работник. Той изпълняваше своя бейт, изпълнява своята работа. На всяка дума на халифа и взе с от сърцето си и на всяка дума той изпълни в живота си. И не мислеше така да мислим, така да мислим. В Джамия Джуни секшен беше една саграда. Аз казах, аз мисля, повече харчим. Няма нужда сега. В голяма джамия да стане една джамия. Той имаше, мислеше, и другите хора. Аз взех съвет, че не трябва да стане така. Когато реших, тогава той веднага той дал заповед и каза няколко дни, 24 часа той починява и дал рапорт на мен, че така стана, както вие казахте. Нека Бог да уличава негото място в рая и на халифа да даде много такива хубави работници като него за времето да се молите в Пакистан положението. Нека Бог да промени тези неща и Ахмадите там със свобода да живеят, да прекарва своя живот с мир. Друго важно нещо искам да ви казвам, че корона, който болестта има в света, Ахмадите, както трябва да пазят себе си, не пазят. Нито в Великобритания, нито в Америка, нито в Пакистан, нито в другите държави. Трябва да пазим, маск трябва да носим. Ако маск носят, не скриват носа си или на шията оставят маска, това не е хубаво. И разстоянието, както трябва да пазим, и social distance не пазят. И другите заповеди, които държавата имат, не подчиняват на тях. Трябва да ги подчиняваме.
Иначе това разпространява тази болест в света. Трябва да опитваме в тези дни, че малко да пътуваме, да не пътуваме безмислейки тук натам от Европа, които пътуват към Пакистан. В тези дни да не пътуват, това е по-хубаво. Нека Бог да премахне тази болест в света и тези Ахмади, които са болни, и на другите хора, които не са Ахмади, са болни, нека Бог да им даде лек. След молитвите на Чой Сахиб невидимото джаназе ще водя. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.